За първи път дойдох 2018 година в Ураново да видя сградата, която закупихме и решихме, че ще направим дом за възрастни. То беше една съборетина, защото това е било към мината административна сграда или нещо такова. Абсолютна съборетина. Започнахме от нулата буквално. Изградихме го. Всички тук се вълнувахме, като почнахме да монтираме мебелите, първите стаи, като бяха готови, какви завеси да сложиме, какво обзавеждане, какви цветове, картини, всичкото това го гледахме да е близко до семейната атмосфера. Хората, които дойдат тук, да се чувстват като у дома си, да не се чувстват все едно са в болнично заведение или са изоставени и така нататък. Тук, когато се почистваше самата сграда от боклуците и майсторите, един от майсторите беше намерил една икона, тя е тук даже навънка сложена на стената, на Иван Рилски, която си е била преди в дома. В сградата е била, не в дома, защото тогава не е бил дом. И той ми я върна, беше я почистил, я върна и каза, това е икона, която си е тук на сградата и тя трябва да се върне тук. И аз си казах, тя щом се връща при нас, значи така трябва да го кръстим и дома. И така всъщност го кръстихме Иван Рилски. Много мило ми става, защото аз първоначално, като започнах с тази идея, аз се притеснявах много, защото аз по принцип съм чувствителен човек и много се притеснявах как ще ми повлияе това, идвайки тук, вижда ги тези възрастни хора, дет се казва в последните години от живота ми, си смятах, че това ще ме натоварва, ще ме депресира, то е точно обратното. Колкото и странно да звучи, аз идвайки тук, първо, че бягам от големия град и от шума и от лудницата, тук е спокойно, чуроликат птички, чист въздух. Второ, тези хора ме чакат с такова нетърпение, защото аз си говоря с всеки един от тях, знам историята на всеки един. Чувала се ме, защото те не са дошли всичките на клуб, всичките идват поетапно. И аз съм имала възможността с всеки един да си говоря и да разбера каква му е историята на живота. Те не се вълнуват възрастните, че тук е луксозно, че така. Това е за близките да са спокойни, че остават роднините си в добри условия. Те се вълнуват повече да им обърнеш внимание, да си поговориш с тях, да проявиш отношение. Това е най-важното за тях. Първо, че остаряването не е страшно и че има живот и след като остареем. Живота не ни приключва с това, че ставаме примерно на 70 или на 80 и че няма нищо страшно в това да дойдеш в такъв дом. Сега друг е въпросът, че в България много се изписа и много се даде и по телевизията, за съжаление, само негативни коментари относно такива домове. Не дадаха домове, които са адекватно направени и малко пострадахме всички, защото цялата негативна енергия беше насочена към нас. Няма нищо страшно в това да ставиш близките си в такъв дом, стига той да е адекватен. Защото, за съжаление, има и не както трябва домове. Не знам даже дори защо някой тръгва да се занимава, ако няма да го работи като хората и от сърце, защото за мен това е не само бизнеса, а и лична кауза. Мисля, ти да помогнеш на тези хора в последните им години от живота да им е спокойно и да им е мирно на душата е нещо много за мен. Тук живота е много шарен, като започнем от това, че си въведахме едно правило, всичките празници лични, било рожден ден, имен ден, Коледа, Великден, Богородица, защото тук в този край много се почита Богородица и много така голям празник в района. Ние си въведахме правилото да ги празнуваме много тържествено. Значи за рождените дни задължително се украсява подаръци, торта, те се вълнуват. В началото имаше такива, аз не съм си празнувал рождения ден много отдавна. Да, ама сега вече се вълнуват и чакат. И знаят, че като имат рожден ден, трябва да се направи тържество, че те ще са най-важните през деня. И въобще е много весело. Да не говорим, че за Коледа, за Лазаров ден викаме един ансамбъл от симитли дечица, които изнасят програма. Това е всяка година, задължително. И е много емоционално тогава, защото те се вълнуват, а и децата винаги оказват такива емоции в тях. Малко стават всички по-емоционални, идват тук от детската градина деца също да изнасят концерти, отделно такива. Имаме една певица, която идва, разни беседи се организират, да не говорим, че са сега в последно време
се сформират веднъж седмицата такива групи с психоложката, водят групови сеанси и е доста интересно, защото те тогава си казват неща, които не им харесват или искат нещо да се подобри в дома, нали, което е нормално. Обсъждат се всякакви теми, така че те доста добре се забавляват. Този най-вълнуващ, когато баба и дядо, брат и сестра се срещнаха тук, може би не се бяха виждали 20 години, така им се беше стекал живота и не се бяха виждали. Съвсем случайно се случи това, че те се засекаха тук и беше много вълнуващо и за нас, и за тях. Отделно имаше още един вълнуващ момент, когато един дядо, Димитър Портарски, той е може би единственият тук в околията ветеран от войната и дойдоха да го наградат и това също беше много така емоционално за самия него и за самите нас. Пожелавам си първо да сме живи и здрави всички, и аз, и екипа ми, и хората, които са тук, доколкото могат, защото все пак те са възрастни, настъпват разни моменти, но си пожелавам най-вече да са здрави всички.